председател на управителен съвет на Институт за прогресивно образование. Христиан Дъсколов, експерт в Brain Workshop, вече са тук при нас в студиото. Ще си говорим за една чувствителна, болна и много важна тема, именно алтернативите пред висшето образование. Първо ще констатираме състоянието му към ден днешен като философия, като концепция в глобален световен план. Нека работиме на едро, нека да вървим от общото към частното. Християн тук е донесъл една книга, не знам, Християне, това има ли връзка с предаването? Той е и автор. Това е книга посветена на управлението на заинтересованите страни във висшето образование и науката, която преди няколко месеца имахме възможността да представим първата такава на български книжен пазар, но тогава виртуално я представихме, защото не беше излязла. И мисля, че достигна вече до доста хора. Ще се радвам да имаме възможност. Каква теза защитаваш ти за състоянието на висшето образование по принцип? Каква е концепцията? Какво е състоянието към ден днешен? Концепцията е така, че е подобна на онази притча, в която се пита учителя, учителю, колко още дълго трябва да чакаме, за да се случи промяната, и учителя казва на ученика, ами ако ще чакаме, дълго ще е. Тъй, че видно е, че има доста проблеми, видно е, че има и доста решения. Аз не смятам, че темата за алтернативите в образованието е проблематична. Това, което и пише и в книгата, заинтересованите страни ги има. Има ги онези, които търсят знания, има ги онези, които могат да дадат. В нашата дигитална ера все повече са онези, които имат желанието да дават, защото ти ставаш ценен не с това, което притежаваш. Ти ставаш ценен за обществото, изграждаш свой личен бранд чрез това, което даваш. Mm-hmm. Иначе казано, все повече се нарояват онези с интерес да дават за образователния процес. Просто трябва да реорганизираме процеса, по който ги свързваме. А аз смятам, че начинът, по който се свързва в момента в класическата университетска среда, която е от 11 век, не е достатъчно добър, за да отговори на очакванията на 21 век и дори на 22 век. Директно те питам, умира ли университета? Защото има мислители, които пишат, че университета като институция, като едно място, в което се събират хора в сграда и прочие, умира заедно с раждането на тези технологии, дигитализацията на всичко. Ами, ако погледнем иновационния процес, винаги има няколкото процента, които винаги фащат новата вълна. Но има и масата, която остава със старото. Аз смятам, че трябва да дадем алтернатива за онези, които са иноваторите, да направят нещо повече, да преведат университета на 11 век в 21. И всъщност от тази гледна точка ще има хляб и за стари университет. Аз искам обаче онези, които са прогресивни, да имат възможност да се възползват от нещо ново. Това новото, което всъщност го обявяваме сега за първи път, е, че с група ентусиасти започваме работа по създаването на университет преди, с отворен преди код. Да кажеш за твоята идея, нека да чуем и господин Джонев с неговия анализ от гледна точка на сегашният университет, сегашната образователна система в висшето образование. Споделяте ли идеята на Християн, че има нужда от реформа и то спешна? Защото се усмихвахте, а не ви познаваме и не знаем какво стои за това. Има нужда от трансформация, действително. Т.е. фундаментална реформа, не просто административна или политическа. Но нека да се върнем малко в началото. Какво означава университет според вас? Каква е дефиницията за университет? Според мен, очевидно, това не е сграда за събиране на хора. Аз ще предложа три основни функции на университета като обществена конструкция, в крайна сметка. Това е обществена система университета. Първата и функция, още от преди 11 век, от преди летоброенето, е да събира знанието и да служи за център за обогатяване на това знание и неговото развитие. Говорим за Древна Гърция, примерно. Може и преди това. Говорим за всеки университет от тогава до сега. Да. Защо отказахте преди 11 век? Следващата много важна функция е, разбира се, преноса на това знание към младите поколения. Това е учебната функция на университета. И третата много важна функция е участието на университета в прилагането на знанието, което той събира и развива, към проблемите на обществото. И то по независим начин от политическата или икономическата система. И ако се съгласим за тази дефиниция с три основни функции на университета, следва да се замислим, има ли университети у нас? И ако има, колко са и в какъв аспект? Изпълняващи и трите функции. Изпълняващи и трите функции. Християн, има ли такива университети? Вторичен въпрос е, да.
Напълно съм съгласен, но има един ключов пропуск, който ако искаме да иновираме системата и да направим по-добра и смислена в 21 век, трябва да се акцентираме и да се фокусираме върху него. Има ли у нас? Как може знанието и науката ти да ги затвориш между 4 държавни граници? Как може знанието и науката да трябва да го затвориш и аз, защото съм роден в България и съм българин, да трябва да използвам само това знание, такова каквото е дефинирано от държавата и от държавните институции, от Калотина до Каварна, от Петрич до Видин. И оттатък границата в Сърбия, знанието и науката са други, университетите са други, акредитацията, качеството, заверката на знанието да е друго. Знанието е глобално. Ето защо ние имаме нужда от глобален университет. Ти си интернационалист. Аз не съм и глобалист, защото ще породя протести, но аз вярвам. Аз вярвам, че всеки един млад и стар човек, без значение дали е от най-ниската каста в Индия, от последния провинциален град в България или от най-богаташкия квартал в Нью-Йорк, има право на глобално, безплатно, висше образование, такова каквото не признава държавните граници, такова каквото не признава регулацията на държавния чиновник и такова каквото не му се налага да отиде 4 години на заточение в една сграда, където да взима лекции, да чете лекции и понече и чужд прием. Той има правото да използва глобалното знание, което е в мрежата, има правото това знание да бъде организирано за него, от него, от неговата общност, има право това нещо да бъде достъпно за него, без значение дали е на работа, без значение дали е в планината или в града, и накрая да му бъде заверено, че той е взел качеството на база на знанието и е добавил ново знание на негова страна. Ето това е концепцията за Open Source University, за университет с отворен код. Това е следващото голямо нещо, което обявяваме тук в това студио, и това е нещо, което вече ангажира международен екип от хора, с които ще работим, за да се случи. Хвърлихме ли бомбата? Това в България ли се прави? Прави се международно. Тук започвам от България, защото отново казвам, вярвам, че границите в 21 век, в дигиталната епоха, не могат да ни спират. Това нещо ще отиде виртуално, това нещо ще стане вайрал, защото наистина има нужда да се случи. Всяка една индустрия, ако се замислим, допреди 2 века, как се придвижваха хората? С коне. И ако бяха питали, нали, хората как трябва да се придвижват, ми с по-бързи коне. Но Хенри Форд не ги пита и той направи автомобила. Ето защо взимаме най-доброто от старото, пренасяме го в новата среда, изграждаме мост, за да преведем хората в бъдеще. Ще го бъде ли това нещо, господин Джонс, според вас? И разбира се, вашите альтернативи. Младежки ентусиазъм е чудесно нещо. Поздравявам. А опита какво казва? Първо, нека да си спомним, че концепцията на книгата изначално е да отвори знанието и да го разпространи към другите хора. Така че концепцията за open source, за отворен код или отворено знание, което е достъпно до всички, съществува от когато има писменост. Второ, разбира се, такива инициативи има по света и те са доста развити. С отворените курсове на редица университети и знаете вие по-добре от мен различни платформи за отворени курсове. Трето, натрупването на една купчина книги пред младия студент, пристигайки в този виртуален университет, може да се случи и в момента. Това няма да произведе качествен специалист накрая. Нещо друго липсва. Кое е то? Вие кажете. Аз знам тайната на Пека в това отношение, но въпросът не знам дали е за водещите, за аудиторията или ще остане с... Ако искате, вие кажете първо, после той, после ние звон. Не, нека да чуем. Това, което липсва, е студента да има правото и първо да не бъде вкарван в никакви ограничения, които не са характерни за него, в възможност, в който той може да ги избегне. Тоест, ако той може да вземе това знание, седейки в офиса си или в къща, той не бива да бъде каран 4 години да бъде заточен в някоя сграда. Второ, той има право да организира това знание така, както на него му удобно. Ако той е човек с свободна икономическа мисъл, не трябва да бъде каран да учи марксистски изпълнения в икономиката. Дори и обратното казвам, защото да, в крайна сметка всеки има право на избор. Това отново в класическия стандарт университет не се предполага и не се дава. И може би не на последно място, не се дава именно акцент върху самия студент. В момента класическия университет, който работи и оперира днес, взима средствата на този студент, вкарва го в огромни задължения и дългове, дори това е проблем, който е много по-голям на Запад, отколкото тук, и накрая на деня му дава една брандирана тапия, на която му се казва, нашия бранд е силен и това трябва да ти е достатъчно, без значение дали книгите са ти били достатъчни. Но, Християне, не е ли функцията именно на университета да
на професорите да насочват младите хора, тъй като ти казваш, нали, с примерно по-пропазарно мислене. Лично за мен хората с пропазарно мислене задължително трябва да знаят какви са идеите на Маркс, на Кейнс и така нататък. И от тази гледна точка, ако ти имаш някаква насока, която е примерно е била заложена в теб, примерно в 2 години, когато си бил млад, не е ли именно функцията на университета, на различните професори да могат да ти представят и другите гледни точки и да могат да разширят твоя светоглед? Но университет е среда. Нека да не забравяме това. Да. А средата на 11 век е била в кулата от слонова кост. Средата в 21 век, аз смятам, че това е идея за 22 век, тя няма нужда, тя е виртуална. Да, събираме физическата среда, но и виртуалната. Защото както и студентите няма нужда да бъдат събирани в една такава класическа среда, така и професорите. А аз искам да имам достъп до всички професори от целия свят и да работя с тях. Те да работят с мен като тютори. Няма нужда да бъдем заточени, пак казвам, в едно пространство, което е остаряло. И последното нещо, което смятам, че така прелива, това е преломния момент, това е момента с гарантирането на статуквото чрез държавен монопол. Казва се, дори в момента, за да те акредитират като институция, която свързва онези, които търсят знания, онези, които могат да дадат, че трябва да имаш 3 квадратни метра библиотека на човек. Това е сериозно изискване от в момента акредитацията на висше училище. Библиотеката, световната библиотека е в мрежата. Защо трябва да вложиш милиони и милиарди в една такава снобарска, елитарна среда, в която се опиташ частично от това световно знание да го вкараш в една сграда, тази сграда да я затвориш за външната публика, това, което се случва вътре, да остане изолирано, като в следващия момент всичко това е достъпно в мрежата. Господин Джилов, обаче, ви казвате, университета е институция. Университета, ние казваме, че не е сграда, обаче някой ще казва, ма той си е изграда, той е място, където се срещат хората да дискутират. Защото виртуалната среда, тя е самотна среда. Ти си пускаш курса, гледаш, обаче се гледате с някакви хора в Азия. А живия контакт къде е? Ето, мислиме заедно сега. Това е един от големите проблеми. Образованието е процес, който е много социално интензивен. Докато технологията не напредне до там, че пълният спектър на междуличностна комуникация може да бъде предаден, а мисля, че ще трябва да изчакаме до 22 век за това. Този вид интензивна социална интеракция не е възможен само чрез онлайн курсове. Това е единият проблем. Вторият проблем е, че действително мрежата съществува. Тази огромна световна библиотека се разраства всеки ден. Но това не е учебна среда. Това не е съдържание, което е специално създадено, конструирано, за да обучава и за да образова. Необходимо е приложение на педагогически методи и интеракция с учител, специално квалифициран учител, не просто експерт в неговата област, а педагог, за да се получи качественото учене. И между другото, се получава много интересно. Точно в най-успешните онлайн курсове, вниманието на учителя се ангажира от много по-малко ученици, за да бъде ефективно, отколкото в стандартната университетска лекция. Не знам дали сте забелязали това. Така че нека не бързаме. Действително технологиите ни дават огромни възможности. Но нека първо се фокусираме върху това дали нашите университети изпълняват и доколко добре изпълняват тези 3 основни функции, за които говорихме преди малко. И доколко е добра тяхната педагогика, доколко е адекватен лекционния формат, който е масов в момента. И всъщност, какви компетентности излизат от университета? Хората, които завършват университетите, с какъв интеграл от знания, умения, нагласи, навици и придобит опит излизат от там. Извинявам се, че ви прекъсвам. Може ли да кажем така, че вие все пак припознавате една дългосрочна идея, дългосрочна цел в идеята на християн, но стъпките, които трябва да се изминат, са доста и те са част от това, което... Да, точно това можем да кажем, разбира се. Да, трябва да се внимава
И залитането по технология много лесно води до обратен резултат. Ще ви дам съвсем прост пример, понеже съм по-запознат с българските училища. Масовото прилагане на PowerPoint като метод за преподаване, а и това може би е важно и в световен, валидно и в световен мащаб, всъщност е довело до много по-ниско ниво на разбиране и на предаване на концепциите. Заради пасивността ли може? Заради пасивността, да. Ето ви пример за неправилно, негативно прилагане на технология. Разбира се, че възможностите на интернет, възможностите да имаме съдържание от водещи преподаватели, водещи учени, трябва да се използват. Но преди това ние трябва сериозно да преосмислим целите, които си поставяме пред образованието и методите, които използваме дори с молива и хартията. Преди да реформираме тези методи, използването на технология няма да е ефективно. Това за социалната среда е важно и е силен аргумент, на който сега Християн ще отговори, но си мисля, че в България то не е толкова засегнато, тъй като, за съжаление, тези 4 години често са загуба на време, често са едно пиене на бира. Не знам дали има и тая комуникация преподаватели и студенти винаги. Много често самите студенти отбиват номер и само се показват там, където е задължително да се показват. За съжаление, не знам дали са отблъснати от самата среда. Може би този аргумент за важността на университета като място, където хората да социализирате, по-важен и трябва да се сегментира за Оксфорд, за Харвард, където имаш и контакти, където имаш, действително създаваш една мрежа и от хора, с които професионално може да реализирате нещата, а е шанс по-скоро за хора като нас, които идваме от примерно друга реалност, малко по-различна, с не толкова развита такава социална мрежа. На първо място аз съм съгласен с всички аргументи, че технологизацията като такава не може да бъде самоцел. Трябва обаче да се създаде, и това е водещ фактор в всички области на обществено-икономическия живот, конкуренция, за да се работи към прогрес. В момента може да има 50 университета, но те не са конкуренция, защото работят по един модел на ценообразуване, на образуване на стойността зад услугата, която се предлага, на заверка на качеството, което се предлага. И всички те са гарантирани и се поддържат като ниво, без значение колко е високо или ниско, от държавата, защото държавата не допуска нови играчи в това пространство. Но никой не може да поддържа монополи в 21 век и да очаква, че те ще бъдат устойчиви, защото се вижда, че дърпат надолу. И това е факт. Раждат се алтернативи, но ако ние не впрегнем тези алтернативи в това, което е актуалното, това, което е в момента статуквото, и не се опитаме чрез това интегриране да променим статуквото, ние ще допуснем стратегическата грешка, защото докато чакаме това статукво да се развие, алтернативите просто по естествен път ще вземат монополното поле и тогава наистина е ясно на къде ще се тръгне. Буквално две минутки. Веднага сигурно нашите зрители са сигурно са впечатлени от идеята и ентусиазма, но веднага възниква въпроса: кои са първите стъпки, които ти ще предприемеш и твой екип? Как може да се реализират първите една-две стъпки, които са? Първите стъпки е да убедим в мисията и във възможността тази мисия да се превърне в нещо работещо. Ключови стейкхолдери, като господин Джонев тук, защото това са наистина хора прогресивно мислещи. Ние търсим хора с IT бекграунд, ние търсим хора революционери наистина, защото се опитваме да направим революция в образованието като такова. Ние търсим хора от академията, хора, които искат да променят, но знаят, че не може да го направят отвътре. Има и един такъв популярен израз, да тръгнеш да реформираш една система отвътре и да очакваш подкрепа, е все едно да очакваш подкрепа, нали, от гробището да се покаже и да излезе, когато тръгнеш да реформираш пространството там. Там абсолютно невъзможно това да се случи. Затова отворени, свободно мислещи, прогресивно мислещи хора, господин от целия свят включват се и работим заедно да се случим промяната. Вие оптимисти сте, споделяте ли този оптимизъм и по-скоро скептиса у вас продължава да е силен? О, не, аз предположих, че съм изказал конструктивни мнения, не критични. Аз съм оптимист и ще ви кажа защо. Защото част от българската икономика е икономика на знанието. Това е фундаменталният фактор, който движи промяна от този мащаб. В момента, в който достатъчно много български икономически сектори станат сектори с висока добавена стойност, както е софтуерната индустрия, разбира се, те вече не могат да търпят стария вид образование,
При нас, понеже аз съм участник в тази индустрия, финални думи, ние не гледаме дипломите. Ние гледаме какво може човека. И начина, по който го е постигнал, няма значение. Важното е този човек да може да създава ново знание и да работи заедно с други хора за постигане на общи цели. Гледахме го обрадия Марк Зукърбърг в едно интервю наскоро. Беше така доста иновативно. Ще си запазиме това предаване. Може да се окаже, че след време то ще струва пари, Християне, с тази идея, която ти сега казваш, ще има някаква друга стойност, още по-голяма. Приятели, благодарим, че бяхте с нас до след седмица. Thank you.